Наситили се на обещания за бързи резултати, които обичайно траят по-кратко от едно лято. Нищо чудно, защото ключът към оптимални килограми, бистър ум, добра енергия и здравословен апетит не е поредната диета или детокс, а дългосрочно пътешествие и свързване с себе си. Аз съм Евдокия, нутриционист, и ти подарявам уебинара си "Тялото ти копнее за пълноценно хранене, а не за поредната диета". Той ще се състои на 13 май, вторник, от 19 часа в платформата Zoom със съдействието на Медицински център "Качествен живот". Ще си говорим за това как да намериш и разпознаеш истинската храна и да я поканиш в ежедневието си устойчиво. Как да достигнеш до бленувания баланс, дори когато в живота ти е хаос. Без списъци с забрани, без непрекъснати изчисления и без нереалистични вълшебства. Само практични стъпки от моето битие, които могат да ти послужат да постигнеш лекота и жизненост занапред. Защото твоето тяло не заслужава компромиси. Ако усещаш, че е време за различен подход, регистрирай се в линка, който ще намериш в текста към това видео. Очаквам те!